Здравейте, приятели! От празниците много надебеляхме и сега ще правим диетична баница. Слагаме 4 яйца. Сега слагаме малко сирене, Бакпулвер. и малко чесън. Слагаме половината кофичка, кисело мляко. Слагаме и малко Зехтин. зехтин. И сега бъркам. Вау! По-скоро бля. Да. Готовата смес я слагаме Във фурната. на фурната На 180 градуса. Айде сега помахайте за чао. Чао! Ще видите резултата след малко. Да видите